ремонтираха механичния часовник на сградата на полицията в Шумен. От близо 2 месеца неговите стрелки показваха 6 часа без 10 минути. За емблематичния за града часовник се грижи Атанас Коларов, дългогодишен служител на МВР, който отскоро е пенсионер. Още от 1994 година Коларов разучавал схемата на часовника, изработен през 1937 година, който имал много сложен механизъм. По думите на бившия полицейски служител, чиято страст са механичните часовници, всичко е измислено много прецизно, а графиките са много стари. Разгадаването им отнема много време на Коларов, там е указано как да се настройва веригата на часовника. Повреди през годините е имало рядко, като обикновено е спирало махалото. Атанас Коларов отдава това на високите температури, когато желязото на махалото се разширява и хода му се забавя. Така губи синхронизация и часовникът спира. Днес той заработи отново и камбанния му звън ще се чува на всеки половин и кръгъл час.